Кирил скачахме на корабчето. Да. Здравейте, приятели. Сега се разходим с корабчето по Босфора. 75 дирни взеха на човек. Тръгнахме. Чувстваш се като в Титаник? Почти да. Я покажи как... Трябва да доказваш плуването. Как се плуваш? Аз не мога плувам. Мога, ама чак да изпасявам. Ей, тук ще падим чак. Работа е сериозна. Много яко. Качите ли са, елате отпред. Се намислете на палубата. Лайнера от близко да го снимаме. То си цял хотел. И то голям. Страшна работа. То ни описуемо голямо. Е, ясно е, дойдете ли в Истанбул, няма как да не се качите на корабчета, които правят така турист с морето. Из Босфора по-скоро. И състезания правят тук. Тя и как ще стане работа? Ужас. Яко. Яко и приятно. Трябва да е ферибот. Ферибот се паркира. Да, туристичек с корабчета колкото искаш. Ой, тук насядали направо на това. Гледайте, краката им ще влядат още малко в водата. Браво на тях. Тя голяма разходка стана нашата. Май от час и половина ли беше? Час и половина. Нищо, да. Ние сега тук към европейската част гледаме.
знам. Гонят ли се още? Не нагонят. Те наминаха, който има да намина. О, рибар! Ги е застанал човека по средата. Какво прави? Лови се яко риба. Сериозен кораб. Was designed by famous Paris opera decorator Sechan. Often a nobleman had promenaded, arranged picnics, and had fun at freshwater of Gyeongsu and Kuchuksu throughout the centuries. Къщите от филмите май са това. Айде пак към другия мост. Босфора какво прави? Разделя европейската и азиатската част. Сега сме с поглед към азиатската част. Много са яки къщи си. Просто хубави къщи има и позанимари, но повечето са хубави. Супер е. Позамръзнахме малко, но какво правим? Има и горе. И на втория етаж хора. Не сяхме на затворената част и се прикриваме. Който си има къщичка на Босфора, си има и яхтичка да си пътува с нея. Къде ли я паркира после? Това са малки къщи, не от филма. От някои от филмите. Много са готини. Да снимем малко и от задната част. Много спит катенци. Bereketli toprakları ve zengin meyve bahçeleriyle ünlü bir boğaz köyüdür. Beylerbeyi is a Bosphorus village famous with its first... Много, много, много къщи. Много. From the Bosphorus is adorned by Heraclea carpets and Bohemian crystals. The most spectacular places to be seen are considered as its pool, fountain and the hall. The river was frequently used in Ottoman structures since it has a nice sound effect and a refreshing feature. Anadolu tarafındaki ilk Musevi yerleşim bölgesidir.
Kuzguncuk is an historical district in which Muslims, Greek and Armenian minorities established good neighborhood relations and lived peacefully together. Сериозна разходката. О, Коста! Това е от мен от корабчето. Сега ще спрем, като спре корабчето, ще се вземем от моста рибен сандвич, много ни хареса. И се прибираме към нашия кемпер да почуваме, че се поуморихме днес доста. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да се абонирате за канала и сложете един лайк. Довиждане!